Здравейте, гледате Лице в лице. Знаете, с нощи бяха арестувани бившия премиер Бойко Борисов, медийната му съветничка Севда Арнаудова и бившия финансов министър Владислав Горанов. Твърди се, че поводът е сигнал на хазартния бос Васил Божков, който твърди, че е бил изнудван и е дал 60 милиона на Горанов и Борисов. Помните, бюджетът загуби над 500 милиона от неплатени данъци за хазарт, заради законови пропуски, да речем. В студиото вече е председателя на парламентарната група на ГЕРБ Десислава Атанасова. Здравейте, госпожо Атанасова. Здравейте. Срещу какво протестирате? Срещу полицейщината, срещу репресията, за отстояване на демокрацията и правовата държава. Затова протестирахме днес, затова беше декларацията ни в Народното събрание. Ние сме абсолютно убедени, че ако в една правова държава полицията, без да обоснове своите действия по наказателно-процесуалния кодекс, без те да са съотносими към времето, към хората, към мястото, където се извършват, и това да е обяснено на обществото достатъчно адекватно, не можем изобщо да твърдим, че сме правова държава и че се спазват конституционно гарантирани права. Снощи, първо, ако може малко само хронология... Само да кажа на вас и на зрителите, преди мъничко били разпространени кадри от МВР от задържането на Борисов. Само това казвам, продължете. Рашков Пикчърс, така ли да разбирам? Еми, след Цветанов Пикчърс вече е дошло времето и на Рашков Пикчърс. Да, Рашков, аз отчитам, че присъствието на Цветанов в политическия живот и неговите подобни акции с нищо добро не могат да бъдат запомнени. И не само отчитам, но винаги съм осъждала подобни неща. Ще ви питам за осъждането, когато сте ги осъждали. Имам и конкретни въпроси, но довършете си мисълта. Осъждала съм и даването на присъди от парламентарната трибуна. Та вие сигурно помните, че включително парламентарната група на ГЕРБ беше наричана убийци. И такъв случай имаше. Многократно Бойко Рашков си позволяваше да обявява от парламентарната трибуна кой е престъпник, кой не е, кой как ще бъде задържан. И всъщност днес и снощи станахме свидетели точно на това. На полицейска акция, лишена от смисъл да се проведе в този час от денонощието, в тъмната част, защото част от задържаните са задържани след 0 часа, в 2 или в 3, за госпожа Арнаудова говоря. Аз разбрах от изявлението на съпруга и че към 8:30 са влезли да правят, докато са вечеряли, да правят, как се нарича това, обиск. Процесуални следствени действия. Да, обиск в дома им. Към 8:30 е било. Все едно. Но от съобщението на прокуратурата преди няколко часа стана ясно от кога за всички важат 24-те часа съгласно закона за МВР. На второ място, не знам във всички задържани, от всички задържани какво са описали и взели, но знам, че от Бойко Борисов, защото видях протокола, който е съставил МВР, няма нищо иззето. Тоест, на практика липсат някакви вещи, които косвено да се отнасят и към процеса, ако твърденията са такива, отново за някакви чанти, пари, чували и какво ли още не, подкупи и подобни неща. Нещо повече. Достатъчно дълго време е минало, ако периодът е 2014-2019, за да започне едно сериозно досъдебно производство, да се проведат процесуални следствени действия, така че прокуратурата, МВР, да имат адекватно обяснение на това, което се случва. Но той сигнал е даден. Обаче няма нищо адекватно до този момент за всичките тези години. Този сигнал е внесен в прокуратурата отдавна. Адекватно... Изявленията на Божков за изнудване са казани отдавна. Адекватно имам предвид следното. И аз се чудя, кое е адекватно. Вчера преди тази реализирана така наречена акция, според мен пошилка операция някаква,
МВР разпространи прессъобщение, в което 99% от данните бяха лъжа. Първо, тогава все още не бяха задържани нито едно от лицата. Второ, самата госпожа Менда Стоянова до този момент нито е задържана, нито в дома ѝ са извършени някакви процесуални следствени действия. Трето, това не е свързано с разследването на делегирани прокурори или Европейската прокуратура от съобщението на Българската прокуратура. Четвърто, става въпрос за един сигнал на господин Васил Божков. Допълнително, може би, ще възникнат въпроси той кога и как е разпитван. От всичко, което знаем към момента, е, че това досъдебно производство вчера е започнало в обедните часове с първо процесуално следствено действие, разпит на свидетел, познайте кой? Кирил Петков. Какво отношение има Кирил Петков към твърденията на Васил Божков? Може би само едно единствено. Васил Божков пращаше SMS-и от Дубай, докато протеста под юмрука на Радев, в който участваше и Кирил Петков, беше на площада. Аз друго основание не виждам, на което Кирил Петков да бъде свидетел по едно такова досъдебно производство. Ще разберем, надявам се да обясни. Да, предполагам, че ще разберем. Но според мен ще се случи следното. Кажете. Всичко това ще се окаже наистина една медийна пушилка, която има за цел да отклони общественото внимание от други много по-тежки въпроси и кризи, пред които е справено българското общество. Дали днес, дали утре, дали в други ден, в зависимост от бъдещите процесуални действия, ще стане ясно, че трябва българската прокуратура и МВР да се изправят пред българския съд. Когато трябва да представят доказателства за искания, свързани с дали мерки за неотклонение, дали повдигане на обвинения. И тогава всичко ще лъсне. Аз искам нещо друго да разбера обаче. От ваша гледна точка наричате репресия тези арести. В същото време един министър, хайде да не се връщаме сега, Гуцанов, помните пред децата му беше претърсван, арестуван. Помните Тенчо Попов, помните случаите с бившия военен министър, Падни легни стани и прочи. Всички тези неща тогава бяха ли наречени от някого от ГЕРБ репресия? Не бяха. Обаче сещам се за един министър, който е ваш министър, Нено Димов. Този човек стоя една година в ареста, а делото му още не е почнало. Тоест, това репресия ли беше, когато един човек се арестува, стои в ареста, без да има никакво повдигнато обвинение, без той да... Какво щеше да източи язовира ли? Тоест, кога един арест е репресия и кога не е репресия? Това е въпросът. Първо ще започна от всички споменати имена и дела. Веднага се сещам за онзи брутален цинизъм от страна на Цветанов, защото аз и тогава реагирах. Тогава бях председател на Здравната комисия в парламента, когато Цветанов си позволи от парламентарната трибуна да прочете СРС-та. Да, които имаха в хладилник, помним се. Пряко отношение към български лекари. По някаква случайност имах личен здравословен проблем и в продължение на повече от месец не бях на работа. Тогава аз осъдих това поведение. Не знам дали се помни, беше 2011, ако не се лъжа. Изчитам, че трябва да бъде трайна практика, особено за политиците, да знаят къде е червената линия, която никога не бива да пресичат. И като юрист, винаги съм твърдяла, че единствено и само българският съд и то в цялата фаза на производството и всички инстанции може да оправдае или да обяви за виновен който и да е, без значение дали е политик, дали е бизнесмен, дали е бивш политик и така нататък, или лекар, без значение от професията. Случая Нено Димов. Да, абсолютно забавяне в правосъдието. Защото целият стремеж на всички досега реформи на правосъдната система
Ми се струва, че трябваше да бъдат свързани не с определена политическа алтернатива, определена политическа партия, която много обича да се етикира понятието носители на съдебна реформа, а с това да се гарантира на българските граждани бърз и справедлив именно. Аз съдебен това исках процес. Да ви попитам. Но този защото... съдебен процес, извинявайте, да. Само секунда, този съдебен процес не зависи от политиците или зависи доколкото те могат да променят законодателството. Разбирам ви. Въпросът е, защо, например, когато това се случваше с Димов, пак казвам, ваш министър от последния кабинет на Борисов, никой не излезе с декларация, че това е репресия, че този човек стои в ареста без повдигнато обвинение, болен, вие знаете, и той е доста зле и прочее. Никой от ГЕРБ не излязоха, младежката организация, вие, симпатизантите ви, да защитите един свой министър. А сега се случва. Аз изключвам това, което казва Божков за тези 60 милиона, които е давал на Горанов и Борисов. Но има един факт, който е безспорен. И самия Горанов го призна тук преди седмица в своето гостуване. Не се гордея с периода, в който бях министър и хазната загуби повече от половин милиард от данъци, които трябвало да внесе Божков. Не съм гледала. Това не, това аз не видях някой да го разследва. Не разбрах от кога го знаем това нещо, че тези пари се губят. Чули ли сте някой да е обвинен, нещо да се е случило до този момент? Половин милиард само от един човек и от едно събитие е загубила държава. Вижте, аз не твърдя, че подобни казуси mm-hmm. не трябва да бъдат разследвани. Напротив, не ме разбирайте грешно. Аз твърдя, че всеки български гражданин има своите граждански права, които му са гарантирани от Конституцията. И аз като вас съм била против и преди Борисов, когато арестуваха едни чиновници в Министерството и разнасяха снимки и го унижаваха, и по времето на Борисов с Цветанов, и сега. Въпрос е да имаме единни стандарти, точно, а не да, за едни говорим. Да протестираме, едни да защитаваме, а другите да си лежат в ареста, да ги унижават, да ги ритат, да ги снимат. Това е двойния стандарт, да, е лошото за единните нещо. Стандарти, които mm-hmm. на първо място са и етични стандарти, защото никой не заслужава, ако при всички положения mm-hmm. Човек, който няма присъда окончателна, да се твърди, че е престъпник. Именно. И аз никога, отново казвам, не съм си позволявала нито да правя подобни внушения за който и да било. Имало е случаи, в които колеги са били със свален имунитет в Народното събрание по искане на главен прокурор. Или Народното събрание е гласувало за сваляне на имунитета. Въпреки това никога не съм си позволявала да коментирам в подобна конотация дали са престъпници или не. Има си съд за това. И ако наистина искаме да бъдем правова държава, то всички демократично мислещи хора трябва да по еднакъв начин да оценяват това поведение, без значение на коя именно. Власт. И аз съм съгласна с вас. Само на финала, как казахте, че поемате, как беше курс за предсрочни избори, как ще го правите това нещо? Ние заявихме още... Протести или как? Още на конгреса си с декларация, че това правителство е пагубно за държавата ни. То не се справя с нито една криза. Минали са само 100 дни, мога да ви изброя 100 кризи, жалко, че нямаме време, или 100 проблема, по които няма отговор. Всеки ден отговор. Говорим за това, пак ще дойдете и всички проблеми. Тук сега беше друг. Ще дойда. Разбира се. Тоест, всеки всички може положения да хората не живеят по-добре. Това правителство няма нито идеологическа спойка помежду да. Си. След малко ще говорите за форс-мажорните обстоятелства. Ще говоря, да. И липсата на една обща теза на управляващите. Като говорим за помощ за бизнеса, съжалявам, че ще вляза в другото време, но нали разбирате, че ако искаш управление, трябва да си готов да носиш отговорност. Това е демонстрация на безотговорност и неадекватност, която наблюдаваме вече 100 дни. Време е да си ходят оставка. Благодаря за този разговор.